Добро утро на 29 октомври 2024 година и добре дошли на Първа линия. Мястото, където ви представяме петте най-важни международни новини за последното денонощие. Американските власти заплашиха Грузия с по-нататъчни последствия, ако правителството не промени политическия си курс. Матю Милър от Държавния департамент заяви, че Вашингтон настоява Тбилиси да спре антидемократичните си действия и да се върне към евроатлантическия път. Милър добави, че Съединените американски щати ще разгледат възможността за действия, ако Грузия не откликне на тези призиви. Словакия предотврати нов опит за покушение срещу премиера Роберт Фицо през октомври тази година. Според Фицо, нападението е планирано по време на събитие в прохода Дукла, където мъж с зареден пистолет се опитал да проникне. Премиера свързва заплахите с позицията си относно конфликта в Украина, като припомни, че страната му няма да предоставя оръжие на Киев. Руски сили предотвратиха опит на чужди диверсанти да преминат границата в Брянска област. В съобщение от Федералната служба по безопасност се казва, че четирима нарушители са били ликвидирани, а от тях са открити чужди оръжия, техника и материали, указващи международен произход. Сред трофеите са канадски флаг и тетрадка с тактически инструкции на английски език. Над източното Средиземно море е имало опасно сближаване между руски Су-35 и американски патрулен самолет Боинг P-8 Посейдон. Заместник началника на руския център за помирение на враждуващите страни Олег Игнасюк посочи, че инцидента се е случил по време на планов полет на Су-35. Игнасюк подчерта, че е важно двете страни да избягват подобни ситуации, за да не се стига до ескалация. Новия ръководител на австрийския парламент Валтер Розенкранц обяви готовност да разговаря с руския президент Владимир Путин. Розенкранц заяви, че е отворен към среща, за да допринесе за прекратяване на военните действия в Украина. Това заявление идва в отговор на запитване от журналисти дали би поканил Путин за среща, на което той отговори положително. Вие бяхте на Първа линия. До утре сутрин.